В своята книга от 1933 г. "Формата на идващите неща", известният фантаст Хърбърт Уелс, познат като автора на "Войната на световете" и "Машината на времето", пише следното за едно зараждащо се по същото време американско движение. В Америка едно интересно движение, известно като технокрация, привличаше внимание. По същество, това беше здрав научен опит да се преформулира икономиката на чисто физическа основа. Но то беше експлоатирано по журналистически начин и представено пред една забележително възприемчива публика, като готова и завършена схема за нов социален ред, в който социалният и икономическият живот трябваше да се третира като енергийна система, контролирана от експерти. Създател на движението е инженерът Хауърд Скот. Основната идея е да се предотврати безработицата, причинена от Великата депресия. За целта Хауърд и неговото движение предлагат идеята на експертно управление от инженери. За Скот политическите проблеми са прикрития за инженерни такива. Той казва, например, че ранните трамваи имали огромен проблем с превозването на голям брой пътници, които падали от тях, защото нямали перила и правилно разпределение на пространството. Вместо с кампании от политици за по-безопасни трамваи, обсъждания в политически партии и съвети, проблемът е решен от инженери, плавно подобрявайки дизайна на трамваите, така че това да не се случва и по този начин избягвайки на нуждата от политическа намеса. За него инженерите имат потенциала да прескачат по този начин политическите решения в множество сфери на живота. Идеята е да се вдигне масово и рязко производителността на труда, чрез промяна в социо-икономическата система. Едно от предложенията за да се осъществи това е да се промени работното време с такова позволяващо правилно циклиране на труда, което ще избегне ефекта на уикенда и ще позволи 24-часово функциониране на услугите. Предвиждало се 4-дневна работна седмица с 4-часови работни смени. Идеята е била вместо парите да се разменят сертификати, базирани на единици енергия, които да се дават на базата на равномерно разпределение на произведеното количество. Нещо като протоуниверсален базов доход. Символът на организацията е модифициран Ин и Ян. Идеята му е да символизира баланс между производство и потребление. Предложени са и огромни хидроинженерни проекти, които да направят Америка земя на водния транспорт. Но коя Америка? Във визията на Скот тя е доста по-мащабна от тази, която познаваме днес. Скот предвижда супер държава континент, която включва Канада, Мексико, Гренландия и част от Венецуела и Колумбия. Хауърд Скот нарича това северноамериканският технат. По аналогия на халифат, но не управлявано от халиф, а от технологични експерти. Движението технокрация в началото привлича повече внимание от много от конкурентите си, но губи инерция и сила, защото Франклин Делано Рузвелт предлага алтернативна програма за адресиране на проблемите, които се опитва да адресира и то. Новата сделка се оказва по-привлекателен вариант, който макар и да не твърди, че решава всички проблеми на производството, прави плавни политически промени в посока защитата на работниците от безработица. Тук радикализма на технократите бива победен от плавните реформисти на Рузвелт. Друга голяма грешка, която правят технократите, е да се хванат за апокалиптични прогнози, свързани с края на възможността за извличане на петрол, които така и не се сбъдват. Благодарение на тези два основни фактора, движението постепенно намаля своето влияние и макар и днес все още да има представители, е само бегал отзвук от най-силните си години, в които конкурира за медийно пространство редица известни партии и политически движения. В източния блок има подобен автор на Хауърд Скот, който също не успява да прокара идеите си, Петър Палчински, инженер, който е предлагал подобрение на обществото през съвет от инженери, за което е заклеймен от съветската пропаганда, но в последствие пък е оценен позитивно в архипелаг ГУЛАГ на Солженицин. В много случаи това, което е планирано като голям и успешен единен план, вдъхновява неподозирани наследници, селектиращи само конкретни елементи от цялата картина, а не взимайки я в нейната тоталност. Например, авторът на проекта Венера, Жак Фреско, прекарва известно време като член на технокрация и това повлиява на много от неговите идеи. Той обаче се отделя и започва свой проект, който адаптира известна част от идеите, но добавя и много други и ги развива в друга насока. На 4 септември 2025 г. списание Economist публикува статия озаглавена "Управление на инженерите. Новата теория за въздигането на Китай". В статията се обяснява как Китай се управлява от инженери, а не от адвокати, както е в много западни държави.
Нещо повече. Китай последните години подема големи хидроинженерни проекти, включително и бент за 167 милиарда на Великата крива в тибетското плато на Хималаите. Изглежда при тях част от идеите на Хауърд Скот. Тези за управлението на инженерите и големите хидропроекти са осиновени. Друга любопитна личност, която прекарва доста време в организацията Технокрация, е Джошуа Халдеман. Хиропрактор, авиатор и политик. Участник във Втората световна война и работил за британските служби след нея. Ръководител на канадският клон на движението Технокрация от 1936 до 1941 година. Познат с провокативните си позиции, включително с подкрепата за апартейда в Южна Африка. Освен това, този човек е и дядо на Елън Мъск. Джил Лепоре, професор по история в Харвардският университет, твърди, че Елън Мъск има много сходни схващания с тези на дядо му Джошуа Халдеман. Самият Елън Мъск е изказвал симпатии повече към своя дядо, отколкото към своя баща. Смята баща си за манипулативен човек, който по негови думи планира своето зло, докато за дядо си смята, че е приключенец, смел авантюрист. Макар и той да умира преди Елън да го види, историите за него са силно вдъхновение. Баба му е разказвала как няколко пъти почти не са умрели в неговите рискови пътешествия. Елън Мъск беше част от администрацията на Доналд Тръмп и оглавяваше специална агенция за съкращение на политически разходи, чието противоречиви резултати доведоха до разрива в отношението между него и президента. Очевидно идеята за съкращение на администрацията, която имат хората на Хауърд Скот през 30-те години, преживя поне временно завръщане, но стигнали ли са до нас други идеи от движението Технокрация и имат ли те влияние върху днешната политика, било то през Елън Мъск или някой друг? Имаме разумни причини да мислим, че администрацията на Доналд Тръмп не приема цялата концепция. Елън говореше за универсален базов доход, но по тази линия, например, не изглежда да се действа. В геополитически план обаче нещата изглеждат различно. Идеята за северноамериканският технат сякаш е имплицитно прегърната от Тръмп администрацията, заедно с включването на повече хора от технологичния сектор в управлението под една или друга форма. Ако погледнем картата, която предлага Скот, и я свържем с действията на Тръмп администрацията, ще видим стряскаща прилика. Например, един от първите президентски укази на Доналд Тръмп след встъпването му за втори мандат беше указ да се преименува заливът на Мексико към заливът на Америка. В картата на Скот Мексико е част от техната. На 30 септември 2025 г. Доналд Тръмп, говорейки пред военни в Вирджиния, повтори предложението си пред Канада. Защо не се присъедините към държавата ни, да станете 51-ви щат? Оферта, която той е правил и преди, по време на кампанията си. В картата на Скот, Канада също е част от техната. На 22 декември 2025 г. администрацията на Доналд Тръмп изпрати специален пратеник в Гренландия. Тръмп коментира така: "Ние имаме нужда от Гренландия за националната ни сигурност, не за минерали. Ако погледнете Гренландия, ако гледате по нейните брегове отгоре до долу, има руски и китайски кораби. Ние трябва да я имаме." В картата на Скот, Гренландия е част от техната. На 3 януари 2026 г. администрацията на Тръмп проведе прецизна атака срещу Венецуела, след която беше хванат нейният президент Николас Мадуро. Съединените щати обявиха, че ще управляват държавата докато е необходимо, за да се посочи легитимно ново управление. В картата на Скот, част от територията на Венецуела е част от техната. Изглежда от към геостратегия за дългосрочно сближаване на различните държави в континентална Америка под едно управление, идеите на Хауърд Скот са живи и дори одобрени от американската администрация.